Нанасянето на шампуан е основен метод за почистване на килими съгласно ENORM D2210. За да може да се извърши правилната процедура за почистване на текстилни повърхности съгласно ENORM D2210, е необходимо да се разпознае килимът, по-специално да се разграничат различните влакна. Това е растително влакно, това е животинско влакно, а това е синтетично влакно. Посредством изгаряне лесно можете да разграничите отделните влакна. Растителните влакна горят доста лесно, след това тлеят и миришат на изгоряло дърво или хартия. Резултатът е бяла пепел. Животинските влакна имат естествена защита от огън и дим, поради което горят по-трудно. Мирише на изгорял рог или коса, а остатъкът много лесно се търка между пръстите. Синтетичното влакно гори лесно, то се топи, миризмата е като на пластмаса или синтетика, а след като изстине остава сферичен твърд остатък. В нашето ръководство за техники на почистване има подробна информация за правилните методи на почистване с цел да не бъдат увредени килимите по време на почистването. При всички мерки за почистване трябва да се спазват общи предпазни мерки и мерки за защита. В зависимост от средата и от това дали има чувствителни повърхности, ще са ви необходими покривни и маскиращи материали, постелка за улавяне на мръсотията, знак опасност от подхлъзване и необходимите лични предпазни средства като ръкавици, предпазни очила и предпазни обувки. Преди да започнете каквито и да било дейности по почистване, повърхностите, които ще обработвате, и съседните повърхности трябва да бъдат проверени за предишни повреди или очаквани повреди. Всички аномалии трябва да бъдат документирани и докладвани на клиента, възложителя или ръководителя. За почистването ще се нуждаете от шампуан за килими, за отстраняване на дъвки ви е необходим студен спрей, а за отстраняване на водоразтворими и водонеразтворими петна ви е необходим правилният отделител. Необходими са следните машини и оборудване: подочистачка с четка за шампуан, прахосмокачка или права прахосмокачка, прахосмокачка за мокро почистване, лъжица за отстраняване на дъвки, абсорбиращи бели кърпи или четка за почистване на килими. За отстраняване на дъвки дъвката се замразява шоково с студения спрей и внимателно се изтъргва от влакното с заоблената страна на лъжицата. След това килимът се почиства старателно с прахосмокачка или с четка. Съществуващите петна се изчистват с подходящия препарат за отделяне с абсорбираща бяла кърпа, отвън навътре. Правилно дозираният разтвор на шампуана се втрива в килима с меката четка. За да се избегне образуването на пяна и спирането на двигателя на водната прахосмокачка, се напоява гъба с пенообразовател и се пуска в резервоара. След нанасянето на шампуана с подочистачката, килимът се обработва старателно с прахосмокачката за мокро почистване. Важно е килимът да изсъхне добре, за да може останалия шампуан да се кристализира. След като изсъхне, килимът отново се почиства с прахосмокачка